Лято, жега и температура от 37 градуса. Само като си ги представя тези градуси, ми става топло и започвам да се задъхвам и да се путя. Но защо се задъхвам и се путя? Температурата на човешкото тяло е около 37 градуса, значи изглежда логично да се чувстваме добре при такива условия, т.е. да плуваме в свои води, деца вика. Не би следвало да ни е нито топло, нито горещо. Само че при 37 градуса температура на въздуха ти го усещаш като зверска жега. Защо става така? Остани да гледаш този горещ урок и ще разбереш. Хората предпочитат да стоят на доста по-ниски температури от телесната си. Една от основните причини за това е, че не всички части на тялото ти са с еднаква температура. Вътрешните органи в тялото ти могат да имат различна температура от плюс-минус 1-2 градуса. Ръцете и ходилата ти обаче са малко по-хладни от това, защото температурата е по-висока на места, в които има активни органи и се извършва мускулна работа. Там, където има стави, сухожилия и кости, там е малко по-ниска. Кожата ти пък има температура някъде между 33 и 37 градуса. Сега да речем, че температурата на кожата ти е 33 градуса. Не значи ли това, че трябва да ти е комфортно, когато навън е 33 градуса? Само че вместо това, такава температура пак се смята за доста голяма жега. Ами, жега е, защото тялото ти извършва дейности постоянно, нон-стоп. Това е един страшен цикъл от дейности. Цялото ти тяло е един двигател, който загрява, когато работи, и има нужда да се охлажда. Метаболитните процеси в тялото ти отделят много топлина, затова то винаги търси начин да се отърве от нея. Ето защо то се чувства най-добре на температура между 18 и 21 градуса.